Е, я го това побъркам. Само не го пощай да влезе. Не видихме, значи ще мара кизи на дълг. Що саква, саква е дълг шук на ова. Тишина да ме хе. Що е другото на бросолите си? Що тук са застанали пред мой улус? Вика, айде да тръгни се на страна, беги да не изяеш един двух шут, айде. Копе е тази дълг шут, бе, айде да видим, бе. Айде, Мика, заед да изяеш един двух шут, айде. Айде, копки е тази дълг шут, айде да видим. Сайк, виж колко дълг шут, айде. Айде, лаки, цепаме дълг шут. Айде, да тебе, майк. Що за не оставим? Кой отрива? Що е работа с вас? Айде, беги, майни, изглъши мар. Айде, беги, ковки е тази длъкши мар. Айде, беги, длъкши мар, дизеш. Айде, да видим ковки е тази длъкши мар. Що за не оставим? Сам вики видим. Айде, беги, беги, беги. Що, сам вики видим. Айде, беги, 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 беги. Салама, ела тук пред моите сграда, се закчех съди да ги направим кашкавал. Ай, по-скоро, по-скоро, ай! Попрес си да майма майките, салама, пресе! Що ми дема, Мика? Ай, аз за чеш, тук са ни помочки си през градата, не ги знам кой курец. Тук се... Кой сте, бе? Ай, аз съда там през градата... Джага, трябва ли нещо това работа? Ама не трябва джага. Ай, дай по мене, бе! Лазо, дъгио! Михта чек му кол. Мика, ей, салама се извина рок. Беги ме, Мика, айде, беги, айде. Беги ме. Беги му кол. И сега, Мика, сега сега да го поминам твой урок, а? Тъч! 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 Шо чек това? Айде, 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 бе. Право филмеш? Айде, бе. Айде, бе. Айде, бе. Айде, бе. Айде, бе. Молим те, смирме! Бебе Лазо, молим те за смирме! Ти го извън от това. Мигта няма да прави век така! Ай! Ай, смирме! Ел ти слякам сега ушините, мамето да ти го ебам! Е, дебе Лазо! Ай, дебе Лазо! Лазо, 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 Лазо! Лазо